singing this song, yeah. I got a lump in my throat, cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the high shelf. Здравейте! Аз съм Мими, за тези, които не ме знаят, а за тези, които сме знаят, аз съм Харополя от TikTok и днеска ще се правим на... Тук съм го изписала и съм оставила снимка. Напишете долу в коментарите дали сте гледали филма. И нека започваме! Добре е да си приберете косата, защото ще се цапаме доста. Така, вече сложихме лещите, защото те се слагат в началото, понеже при самото слагане може да ви се просълзат очите и ако сте гримирани, грима ще замине, така че да. За този грим ще са ни нужни бели лещи. Като за начало ще ни нужен течен латекс и няколко парченца хартия, носни кърпички или туалетна хартия за предпочитане, за да можем да сложим основата, за да изградиме раните на челото и блузата на Емили. Така че да започваме. Започваме с нанасянето на синята боя. За да покрием по-лесно веждите, слагам сухо лепило за хартия и след това малко латекс. Thank you.
осъзнавам, че няма да ми се получи номера само с латекса и лепилото. Измислих да сложа хартийки както на челото и блузките и ми се получи доста добре. Вежите бяха покрити, така че този метод работи. За да не си цапам русата коса, вече си сложих перуката, понеже тя е синя и да. Така че продължаваме с нанасянето на боя на лицето. Започвам да скулптурирам скулите с тъмносини сенки, които смесих малко с черни. Сега започва най-трудната част и ако сте по-малки, помолете някой възрастен да ви помогне, защото наистина е опасно. С ножичка опитвате се да срежете хартията, която залепихме, без да се порежеме, разбира се. Опитваме се да създадем ефект на рана в лицето. Покриваме кожата отдолу с черна боя. Дупката на бузата опитваме да изградим зъби с бяла боя. В тази началото слагаме изкуствена кръв.
започваме да скулптурираме носа, понеже Емили има много малко чипо носле. Правя по-големи очите си и слагам бяло под тях. За сенки използвам тъмносин цвят. След това бялото очертавам с черна боя. Слагам мигли от долната страна, за да направя очите по-големи и тъжни. Започва една от най-важните части – тъжните вежди на Емили. Ако направите грешка, не се притеснявайте. Можете да я покриете с боята, която сложихме на кожата. Скулптурираме лицето и слагаме вежди и от горната страна. За устните сложете матово розово червило. Започнем с скулптурирането на тялото. Нанесете синя боя до лактите на лявата ръка, а черна до лактите на дясната ви ръка. Рисуваме кост на дясната ръка, понеже едната ръка на Емили липсва. И това беше целият грим, надявам се ви хареса, нека видим какво се получи.